да подобрим въздуха в детската стая. Може да предприемем някои от следните действия. Вентилация. Редовното проветряване на стаята е важно за обмяна и освежаване на въздуха. Затова не забравяйте да отваряте прозорците редовно, особено когато не сте вкъщи, за да може да навлезне свеж въздух. Пречистващи растения. Декорирайте стаята с растения, които могат да пречистят въздуха, като например алоe вера, фикус или сансевиерия. Влагозадържащи растения. Може да поставите влагозадържащи растения като папрати, за да увеличите нивата на влажност в стаята. Зад мен има малко папрата. Почистване на праха. Редовно почистване от прах може да намали наличието на алергени и замърсители в самия въздух. Избягване на химикали, разбира се. Избягвайте употребата на химикали, които могат да отделят токсини. Спрете се на екологични алтернативни почистващи продукти и вещества. Пречистватели на въздуха. Може да разгледате възможността за поставяне на пречиствател за въздух в стаята. Доста работи, между другото, но такъв, който да улавя прах и алергени. Естествени материали, това е неизменно. Говорим често за естествените финиши, мебелите втора ръка и общо взето всичко, което може да се преизползва или да е направено от максимално добри източници, които са безвредни. По темата има много какво да се говори. Ако ви е интересно, любопитно, останете с нас, запазете видеото, споделете го с някой, на който ще бъде полезно и ще се видим в следващото